Израел е започнал целенасочени наземни нападения в Ливан. Започна търговската експлоатация на терминала за втечнен природен газ в Александрополис. Европейските акции отбелязаха малки движения. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги подробностите. Израел съобщи, че е започнал целенасочени наземни нападения в Южен Ливан, засилвайки кампанията си за изкореняване на Хизбула, въпреки международните призиви за сдържаност. Израелските отбранителни сили заявиха, че силите им нанасят удари по цели, разположени в села в близост до границата, които представляват непосредствена заплаха за израелските общности в Северен Израел. Рано тази сутрин Израел нанесе удар по най-големия палестински бежански лагер в Ливан, разположен близо до южния град Сидон, съобщиха ливанските медии. Неговите изтребители и безпилотни самолети са се прицелили и в редица точки в сирийската столица Дамаск, като са убили трима цивилни, ранили са 9 други и са нанесли значителни материални щети. По-рано Цахал съобщи, че при един от израелските въздушни удари е унищожено съоръжение за съхранение на ракетни установки земя-въздух близо до международното летище в Бейрут. Междувременно САЩ изпращат още няколко хиляди войници в Близкия изток, съобщи Пентагонът. Допълнителните сили се състоят предимно от ескадрили, изтребители и подразделения в региона, които ще останат по-дълго от първоначално планираното, заяви пред репортери заместник говорителят на Пентагона. Назрява много сериозен конфликт в Ливан, при който може да има противопоставяне на привърженици и противници на Хизбула. Сблъсък между про- и анти-Хизбула настроени граждани и политици би могъл да доведе до поредната гражданска война в страната. Това коментира в предаването Бизнес Старт Милен Кирмечиев, бивш заместник министър на външните работи. Назрява много сериозен конфликт в Ливан. Навлизането на израелските войски и унищожаването на колкото може повече военни цели на Хизбула всъщност поставя ливанското общество пред много сериозно противоречие, защото все повече гласове вече излизат в Ливан за това Хизбула да бъдат прогонени от Ливан. Така че сблъсък между про- и анти-Хизбула настроени граждани и политици може да доведе до поредната гражданска война в Ливан, която ще има ужасяващ ефект първо върху страната, тъй като тя без това в момента е в финансов икономически колапс, но и в целия регион. Видимо е, че Иран осъзнава сериозността на ситуацията и в момента се въздържа от изпращане на военни да помогнат Хизбула и изпращане изцяло на военна помощ. Така че видимо също е и все по-голямата присъствие на Съединените щати. Израел въвлича бавно и постепенно Съединените щати в този конфликт. Бившият нидерландски премиер Марк Рюте официално ще заеме в Брюксел поста на генерален секретар на НАТО след 10-годишното председателстване на Йенс Столтенберг. Вчера Столтенберг отправи призив НАТО да не допуска Русия да победи в Украина, тъй като това би било знак, че когато Владимир Путин използва сила и заплашва Запада, постига това, което иска. По повод заплахите на Москва да използва ядрено оръжие, Столтенберг изтъкна: всеки път, когато увеличаваме подкрепата си с нови видове оръжия, бойни танкове и изтребители, руснаците се опитват да ни попречат. Не са успели досега и последният пример също не трябва да възпресе съюзниците от НАТО да окажат подкрепа на Украина. Междувременно в вечерното си видеообращение президентът на Украина Володимир Зеленски определи ситуацията на украинския фронт като много-много сложна. Стана ясно и че НАТО е изпратила самолет радар над Румъния, за да следи движенията на армията на руския президент Владимир Путин покрай границите на Румъния и съответно на Алианса. Мярката идва след като няколко руски дрона навлязоха в пространството на Алианса през последните месеци.
Европейските акции отбелязаха малки движения, а фючерсите на американските акции се понижиха, тъй като инвеститорите очакват икономически данни, които да им подскажат перспективите за лихвените проценти. Индексът Стокс 600 беше стабилен, като фокусът беше насочен към данните за инфлацията в еврозоната, след като председателят на Европейската централна банка Кристин Лагард заяви, че банката става все по-оптимистична по отношение на овладяването на ценовия натиск. Контрактите за S&P 500 се понижиха с 0,2%, след като основният бенчмарк отбеляза последния си рекорден връх в понеделник. Доларът поскъпна след като председателят на Федералния резерв Джером Пауъл заяви, че Централната банка на САЩ ще намали лихвените проценти с течение на времето. Същевременно той отново подчерта, че като цяло икономиката остава на стабилна основа. Пазарите се подготвят и за евентуален ефект, след като Израел обяви, че е започнал целенасочени наземни атаки в Ливан. Данните за инфлацията в 20-те страни от еврозоната днес се очаква да покажат забавене до 1,8% от 2,2% през август. Доходността на германските и британските облигации се понижи, а тази на съкровищните облигации се понижи по цялата крива. В САЩ индексът S&P 500 отбеляза четвърто поредно тримесечие на растеж, най-дългата подобна печеливща серия от 2021 година насам. Технологичният NASDAQ 100 също отбеляза подобна серия. Терминалът за втечнен природен газ при гръцкия град Александрополис от днес вече е в търговска експлоатация, съобщиха от гръцката компания Gastrade. Съоръжението разполага с най-съвременна технология и е с максимален капацитет за регазификация от 5,5 милиарда кубични метра годишно. Вече 14 гръцки и международни компании участват в проекта с търговска цел, като са ангажирали почти целия капацитет на терминала поне до 2030 година. Началото на търговската експлоатация на новата инфраструктура бележи важен етап за развитието и енергийната сигурност на Европа, изтъкват от Gastrade. Количествата от терминала могат да осигурят доставки на природен газ за Гърция, България, Румъния, Северна Македония и Сърбия, за Молдова и Украина на изток, както и за Унгария и Словакия на северозапад. Съоръжението е проектирано, изградено и управлявано от Gastrade. Българският газопренос Носен оператор Булгар Трансгаз е акционер в терминала с 20%. Отборът на Спартак Варна спечели с 1-0 гостуването си на септември в последната среща от 10-я кръг на футболното ни първенство. Гостите започнаха по-активно, а в петата минута Антонио Вутов пропусна да открие резултата след спасяване на Димитър Шейтанов. Секунди по-късно Митко Митов отговори с удар с левия крак от много далечна дистанция, но Мартин Величков също спаси. В 66-та минута Ахмед Ахмедов донесе трите точки на Спартак, след като реализира ДУСПА. Начело в класирането са Лудогорец и Левски с по 25 точки, а Черноморе и Ботев в Пловдив имат по 19 точки. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.